Пропуска света у нас в 9 сутринта. Интензивен трафик по пътищата в страната се очаква днес в последния почивен ден от празниците. В този момент започва брифинг на пътната полиция. Нека видим. По празниците, за щастие, на 31-и, 1-и и 2-и беше спокойно. Отчетохме много малко произшествия. Дори на първи и на втори може да се каже, че почти два пъти по-малко са тежките пътни инциденти в сравнение с миналата година. Движението вчера беше изключително натоварено, както очаквахме. Такова очакваме да стане и днес. Затова полицейските екипи вече са по места в готовност да подпомагат и да регулират движението. Вчера се наложи да се регулира в района на Симитли, където се образуваха дълги колони пътуващи от Банско, направлението по Струма. Също натоварено беше и на автомагистрала Хемус. В тази връзка искам да кажа на водачите на леки автомобили, ако попаднат в колоната, която е поради ремонта на тунела Чемишка, нека да изчакат. Бързо се преминава през съоръжението, въпреки че изглежда голяма колоната. Не е удачен вариант да се използва стария път като обходен маршрут, тъй като там сме отклонили всички тежкотоварни автомобили и придвижването оттам е по-бавно. В района на Владая също ще има реверсивно движение. Осигурени са две пътни ленти за влизане в София. Навсякъде на входовете на столицата ще има полицейски екипи. Такива ще се движат и в трафика, както казахме в началото на операцията, за да извеждат от движението агресивни водачи. Вчера нямаше такива случаи. За щастие, водачите бяха толерантни, движеха се спокойно, нека така да бъде и днес. Колко часа очаквате за сигурно на трафика? Около обедните часове. Идентично с вчерашния ден. Като става въпрос за нарушители... И така чухте главен инспектор Лъчезар Близнаков от пътната полиция. Два пъти по-малко са пътните произшествия в сравнение с миналата година. Подробно си ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в обедната ни емисия. И към другото от деня, цената на природния газ ще продължи да расте поне до началото на пролетта. Това прогнозира в сутрешния блок на БНТ енергийния експерт Иван Хиновски. По думите му, България трябва да помисли по-бързо за диверсификация на източниците на гориво, за да може да намали цената. Хиновски беше категоричен, че най-голямата топлофикация у нас, София, работи неефективно, но трябва да бъде спасена, защото електрическата мрежа в града не може да издържи всички да се отопляват на ток. Доставки на азерски газ и доставки на газ от Турция. Това са двете неща, които могат да бъдат направени в рамките на 1-2 години. Уникално е отоплителните централи в София да изгарят газ, за да топлят вода. Те трябва да изгарят газ, за да произвеждат комбинирано производство на топлинна и електрическа енергия. Ние се молим топлофикация да не фалира. Знаете ли какво ще се случи с София тогава? Ще остане без електроенергия за дни наред. Ще има спиране на електроенергията. Ще има апокалипсис. В никакъв случай топлофикация не може да бъде заменена с друг вид отопление, освен топлофикация. Вариантът Омикрон се разпространява по-бързо и това е доказано, казва в денят започва професор Тодор Кантарджиев. Потвърдено е и, че той минава по-леко. Добре е, че бързо се разпространява, но и бързо ще отмине, казва още той. Доказано е, че третата бустерна доза изгражда имунна защита срещу този вариант на вируса. Ако искате хора да сте защитени, вие, вакцинираните срещу Омикрон, е хубаво да направите третата доза. Скоро дори самия Център по контрол на заболяванията ще каже пълния вакцинационен курс са 3 дози. Какво значи това? Нищо страшно няма. Просто имунитета с третата доза се качва така, че защитата от влизане в болница е 75-80%. Мисля, че този имунитет е достатъчно траен, толкова траен, че след бързото разпространение на Омикрона, мисля, че пролетта на 2022 година, дай Боже, да може да се освободиме от пандемията. На този фон данните днес сочат, че 1356 са новите случаи на коронавирус. Положителни са под 11% от направените над 12 000 теста. Най-много са новите случаи в областите София, Варна и Пловдив. В болници се лекуват 4168 души, от които 450 са в интензивни отделения. Едва 3703 са поставените дози ваксина в неделя.
Многохиляден протест срещу COVID-мерките в Нидерландия. В Амстердам демонстрантите се събраха въпреки забраната за провеждане на публични събирания. Напрежението се покачи и се стигна до сблъсъци с органите на реда. Полицията използва сълзотворен газ и палки, за да разпръсне протестиращите. Повод за продължаващото недоволство е решението на властите да обявят неочаквано затваряне, което ще продължи поне до 14 януари. В момента не работят магазините, които не продават стоки от първа необходимост, а също и ресторанти, фитнеси, музеи и фризьорски салони. Необичайна гледка в египетския курорт Хургада. Традиционно топлата дестинация, която всяка година хиляди туристи избират, за да прекарат коледните празници на плажа, осъмна с снежна покривка. Обилният снеговалеж изненада както местните, така и гостите на курорта и ги принуди да прекарат деня на закрито. А у нас остава топло за сезона време. Това повишава и риска от лавинна опасност, предупреждават от Планинската спасителна служба. Какво ще бъде времето у нас, вижте само след секунди в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Още новини ще откриете на сайта ни, bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. От сутрешния ни екип пожелание за усмихнат ден.